Добър ден, уважаеми зрители на Национална телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Райчевски с предаването «Прокудени от бащин край». Постоянна тема на нашето предаване е съдбата на българското землище, отнето от майката родина, и съдбата също така на стотиците хиляди български бежанци, които бяха принудени на сила да напуснат родните си огнища и да споделят те и тяхните потомства десетилетия наред гнета на бежанската съдба. Всеки път в началото на нашето предаване ние припомняме кое е това отнето българско землище, което е и постоянна тема на нашето предаване. Това е Северна Добруджа, Моравско-Пиротско, Западните покрайнини, Вардарска Македония, Егейска Македония, Западна Тракия, Източна Тракия. В нашите предавания, уважаеми зрители, ние говорим и за други български краища, други български селища, където са живяли българи и живеят още в някои от тях българи, като например в Мала Азия, в Банат, Молдовско, Бесарабия, навсякъде, където има български поселения, навсякъде, където съдбата е прокудила нашите сънародници по една или друга причина. Днеска конкретна тема на нашето предаване е посегателствата спрямо българската нация, за което ще разговаряме с нашия гост, господин Илия Галчев. За него ще стане дума, ще разкажа важни неща от неговата биография. Той ще сподели много интересни впечатления, ще поговорим за неговите книги и за неговите виждания за това каква е била съдбата на България, каква е съдбата на българската нация, как се е посягало към нея през вековете. И той има интересна идея, обращение към нашите държавници, към нашето правителство за промени, които биха трябвали да бъдат направени, за да бъдат защитен интереса на българите навсякъде по света, навсякъде, където съдбата ги е пръснала. Преди това, уважаеми зрители, аз искам да отговоря на няколко от въпросите, които вие поставихте на предишните предавания или сте ми изпратили писмено на господин Танев от Казанлък най-напред, защото той миналия път попита дали селото на неговия дядо Палъкьой, Дидея Гачко, се намира на гръцка днес или на турска територия. Както знаем, Дидея Гач попада в територията на Гърция, заедно с прилежащия му район. Справката, която направих за селищата в Дидея Гачка, тогава околия, през периода 40-41 година, когато Дидея Гач е било в пределите за кратко за 4 години на България, няма такова село с име Балъкьой, но това се дължи вероятно, може да се дължи вероятно на обстоятелството, че гръцките власти промениха още тогава и продължават да променят имената на всички стари български селища, включително и на местности. Така че въпросът седи открит. Вероятно в една справка за по-ранен период в османските регистри това село би могло, т.е. селото на неговия дядо би могло да бъде установено и ако това стане, аз ще го уведома. Само има един проблем. Дали селото, понеже не се чу много ясно по ефира, дали е Балъкьой или Балкьой, защото в един случай, ако е Балкьой, е възможно да бъде медово, свързано с производството добива на мед, челен мед става въпрос, а ако е Балъкьой, вероятно с риболова от руското бала риба. Искам да благодаря на господин Щерионов, нашия редовен зрител, който изпрати своя творба за Ангорския дом, договор, което бе тема на предишното ни предаване. Съжаляваме, че може би почта закъсня, не можахме тогава да получим това произведение. То ще бъде една великолепно украшение към разговора, който проведахме тогава с професор Борислав Йотов. Но с него ще имаме други срещи и там отново ще стане дума за това. Още един отговор има, който съм длъжен, искам да направя, да споделя пред вас. Това е от кмета на село Бориславци, господин Христо Николов. Той ни пише с писмо и моли за съдействие, а ако вие също, уважаеми зрители, можете да
да допринесете нещо, ще бъде полезно, за установяване историята на името на село Бориславци. Тя е много интересна, ще ми извините за няколко минути, просто ще ви отделя от нашето време, но то се заслужава. Става въпрос за името на селото, на което съм кмет Бориславци, когато ме избраха през първия ми мандат, потърсих документация за историята му. Намерих една единствена страница, където пише, че Бориславци е преименувано от село Адачала на името на Борис Славов, войник или офицер от 6-ти конен полк, родом в село Текето. Бил е разузнавач, турците го залавят и го водят при Селим бей на разпит. Борис Славов се държал много достойно, бил много начетен и Селим бей го пуснал на свобода от уважение. Връщайки се по пътя обаче, го срещат други турци и го убиват с камън. Това става през Балканската война. Едва през 1934 година селото е преименовано на Бориславци. Какво ни пише господин Николов? Знаем кой е Ставри Димитров, но никъде не сме срещнали името кой е Борис Славов, т.е. героя, на когото е кръстено селото. Направихме допитване до военния архив Велико Търново, откъдето ни отговаряха следното. Уведомяваме ви, че след завършването проучване по архивни документи на бившия военен конен полк не се откриха данни за службата на офицер с име Борис Славов. Господин Николов привежда и други обяснения на това име Бориславци. Господин Николов, ви не трябва да губите така надежда и не трябва да спирате усилията да изясните происхода на името на вашето село, защото то е свързано с героична част от нашата историческа летопис. Вероятно ще има и други версии. Възможно е да не е Бориславов, а да е Борислав, както ви подсказват други автори. Ви привеждате една интересна случка с стар Борис, който също се така пошугувал или зарадвал, и че името е кръстено на негово име. Въпросът с изясняването на този факт, може би трябва да продължите отново да го търсите в военния архив в Велико Търново, защото там ви отговарят, че няма такъв офицер. А той може да е бил войник. Нека да се провери на малко име Борислав. По отношение на село Текето, също мога да ви кажа, че България има 4 селища с подобно име, така че е възможно той да е роден и в някои от тях, като например по-късно прикръстеното село Богомил в Варненско, Богомилово в Старозагорско, Манастирец Бургаско, Оброчище Добричко. Аз ще продължа да следят информацията, която евентуално се появява във връзка с това село. И ако имам възможност да попадна в архива на описи и списъци на войните, на тази войскова част и на загиналите, ще ви съдействам. Мисля, че и наши зрители, ако също имат някаква информация, те също ще помогнат. Така че продължавайте, дерзайте, с каквото можем ще ви бъдем на ваше разположение. Сега, уважаеми зрители, искам да ви представя нашия гост Илия Галшев. Нека първо да ви покажа две негови снимки от един доста по-ранен период от този, който сега го виждаме. Ще помоля от операторното да ги покаже. Нищо не се вижда, вероятно има някаква... Става нещо, аз на екрана не виждам, на монитора не се изписва нищо. Всичко вред ли е? Да, добре. Аз, тъй като не виждам снимките, ето, той е тук млад офицер в българската войска на негово величество цар Борис III. Сега е на 93 навършени години преди 2 месеца. Тук го виждаме като млад български офицер, български патриот, с национално мислени. Хора, които днес наричат български националисти, т.е. български родолюбци, български патриоти. Господин Галчев е автор на много изследвания, стотици статии и няколко обемисти книги върху националната история на България. Книги, които са достойни да получат висок приз, високо призвание, много висока оценка от нашата историческа мисъл. Богатството на неговите книги